Здравейте! Аз съм Гергана. Аз съм Калин. Ние сме основатели на общностен център Lingua Amore и организираме игрите за откриване на сродна душа. Защо да изберете участие в някои от нашите срещи вместо запознанство в интернет? Първата и може би една от най-важните причини за да предпочетете запознаване на живо в някакво събитие, именно живия контакт с истински хора. Второ, ако предпочетете да дойдете на такова събитие вместо да търсите хора в интернет, имате възможността да срещнете много повече и различни хора, до които иначе не бихте имали достъп поради алгоритмите в сайтовете за онлайн запознаване. Третата причина. Имате много повече време да наблюдавате човека, хората, всички как общуват помежду си, а и вие самите да общувате по-дълго време с човека, който може би ви е станал симпатичен по някакъв начин. Четвърто. Запознавате се с много други хора, а контактите с живи истински хора винаги могат да ви бъдат полезни по някакъв начин. И пето, игрите, които ние организираме, ви помагат да избегнете неловкия момент на първата среща и да се чудите какво да си говорите с човека. Чрез забавни игри вие се отпускате и се забавлявате, вместо да мислите какви въпроси да зададете на човека срещу вас. Ако искате да се включите в някои от най-близките предстоящи срещи, тази седмица игрите са в Пловдив, следващата седмица сме в Ямбол, в края на октомври месец сме в Бургас. А за събитията до края на годината можете да погледнете нашата страница в интернет Lingua Amore – общуване с любов. Очакваме ви! До скоро! До скоро!